Здравейте! Искам днес да ви покажа как да си запазите бананите за по-дълго време във вашия хладилник. Ето тук вече съм подготвила два, понеже съм ги купила като две отделни. Не пипайте, ето тук отгоре, дръжките на бананите. Аз използвам канген вода. Вие знаете защо. Тези, които следите моя канал, знаете, че обичам канген вода. И хубаво е да си намокрите една салфетка и да ги увиете ето така тук отгоре. Аз съм ви показвала и друг начин в една кутия да си ги запазите, но понеже не винаги имате кутии в къщи свободни, ето ви начин да си ги запазите и в хладилника. До 10-12 дена си правя експерименти, бананите могат да останат съвсем леко. Ето тук може да се почне да се появяват, но не потъмняват, както потъмняват, ако няма тази салфетчица отгоре. Ето ви един хубав съвет за днес, нали така? До скоро!